От 1 юни тази година практическите изпити по кормуване ще бъдат заснети с камери в учебните автомобили. Видеосистемата е част от промените, свързани с електронните модули и регистри. Камерите са с индивидуално захранване, а това гарантира, че те няма да прекъсват, независимо от неравностите на пътя, уверяват от автомобилната инспекция. Има изработено ново устройство за заснемане това, което става в автомобила вътре и какво и пътя, по който преминава изпита в населеното място или където иде. Всичко това се записва, въобще целият изпит се записва. Като пак повтарям, от записа може да се види какво се е случило вътре в автомобила и къде е минал курсиста. До сега инструкторите бяха с лист хартия, представляващ формат А5, а от 1 юни ще държат таблети по време на кормуването и ще отметват евентуалните грешки. Допринася, че няма да има вече грам съмнение за корупция и за някакви корупционни практики. И облегчава изпитващите с таблетчето. Колегата си там штрака, гледа си таблетчето, след това курсиста ще може да си провери грешките. Което той, както тук може да си провери грешките след приключване на изпита, така би трябвало да може да си провери грешки. А предполагам, че може би да може да си погледне записа. Така предполагам, защото все още не е навлезло, може да си погледне записа на цялото кормуване. Курсистът от своя страна ще може да види шофирането на сайта на Държавната автомобилна инспекция и евентуалните допуснати грешки. Записът се пази 3 месеца.